гости, добре дошли в обредна зала Сердика. Драги младоженци, за да бъде сключен брачният ви съюз, необходимо е пред мен, като представител на изпълнителната власт, присъствието на вашите кумове и гости, да потвърдите вашето съгласие, знаейки, че според Семейния кодекс на Република България съпрузите имат равни права и задължения в брака. Отношенията между съпрузите се изграждат на основата на взаимно уважение, общи грижи за семейството и разбирателство. Съпрузите живеят съвместно, освен ако важни причини налагат да живеят разделено. Всеки съпруг има свобода на развитие на личността, на избор и упражняване на професията. Съпрузите са длъжни чрез взаимно разбирателство и общи усилия и съобразно своите възможности, имущество и доходи да осигуряват благополучието на семейството и да се грижат за отглеждането, възпитанието, образованието и издръжката на децата. Знаейки всичко това, вие, Мариана Василева Ангелова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Асен Ангелов Андреев? Силно да не се чува. Да. Асен Ангелов Андреев, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Мариана Василева Ангелова? Да. В изпълнение на взаимното ви желание и въз основа на представените ми документи, предавността на които се уверих лично, е съставен акт за граждански брак. Моля, вие и кумовете да го подпишете. Моля, младоженката, заповядайте. Моля, младоженец, заповядайте. Моля, кумата. Заповядайте. Съгласно закона и обичая и от името на кмета на Столична община обявявам гражданския брак между Мариана Василева Ангелова и Асен Ангелов Андреев за сключен. Тук е място на целувката. Да се повтори целувката. Не снимато. Давай, айде де. Айде бе. Да се повтори бе. Асене. Мариано. Вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край и вашият стремеж е един към друг. Заповядайте, поставете пръстена на дясната. Този тържествен ден на вашата сватба вие се обричате да съхраните най-свидното, което имате. Любените си сърца. Обричате се да създадете здраво и хубаво семейство. Обричате се за щастлив семейен живот. Дълъг и стръмен ще бъде пътят, който ви предстои. Той ще ви предлага
нощи, не само сладости, но и горчилки, не само веселие, но и тъга. Дръжте се ръка за ръка. Споделяйте болки, грижи, страхове и тревоги. Помагайте си и вие ще постигнете всичко, за което сте мечтали. Заповядайте на здраве. Скъпи младоженци, днес е вашата сватба, начало, което не се забравя никога. Начало родено от всеотдайна и нежна любов. Очаква да посрещаш и изпращаш деня с един единствен човек. Начало, което пратично ви доведе до нашия праг, за да се вини живота ви в една съдба. И ви дали са щастливи на мълчаливия компромис, с великолепието на очакваната дума, с великото присъствие на детето, с смисъла на дълга. От днес нататък вие сте законни съпруг, съпруга, с всички права и задължения, проистичащи от законите на Бога. Търсете заедно изгледа на новия ден. Помнете щастливите мигове в живота, защото те са неповторими. И нека вашето семейство бъде огнище на нежността, на надеждата, на съкровените тайни, на нов свят за двама, който утре ще роди света отново. Духовната хармония между съпруг и съпруга, между вашите родители. Сега, уважаеми кумове, вие днес сте свидетели на бракосъчетание. Бъдете добри приятели и съветници, ако се наложи да искат съвет, разбира се. Скъпо семейство Андреево, от сърце и душа ви пожелавам много здраве и дълъг съвместен живот. На вас, госпожо Андреева, предавам първият семейен документ с пожелание да съхраните за винаги любовта и топлината във вашия дом. Честито, повядайте. А вие бъдете опора на тази, която ви дари с обич и доверие. Честито, честито. Сега може да ви поздравите. Честито, живи, здрави. Бог здраве, щастие да видя. Честито. Може ли да ви снимам с младоженците? Все пак вие ги бракосъчетавахте. Една снимка. Една снимка. Застанете до нея да ви направя една снимка. Да, добре. На герба, на фона на герба. Ми да. Понеже винаги Двамата младоженци да бъдат и аз ви страниш. Окей. Добре, но вие достатъчно снимки да правите. Да. Благодаря. Здраве и късмет желая. Благодаря. На добър час. Спасибо. Чао. Честито. Честито, сестра.